Благодарим Ти, Господи Исусе Христе, че ни събра и тая вечер на молитвено събрание, макар и да сме малко стадо, малко на брой, ние вярваме на Твоите думи, че където двама или трима са събрани Твоето име, Ти ще бъдеш между тях. И затова вярваме, че тази вечер Ти ще бъдеш между нас, Господи, да чуеш нашите благодарения, нашите молитви, нашите вопли, нашите нужди. Молиме Те да ни дадеш благодат и мир, благодат за хваление, благодат за молитва, благодат за говорене и благодат за слушане, защото без Твоята благодат нищо не можеме да сториме. Милост Господи! Душе святи, молиме Те, Ти си живот, вераш дух и Те молиме в името на Господ Исус Христос да ни помилваш, да ни утешиш, да ни насърчиш, да ни изобличиш, да ни изцериш чрез силата на изцелението в Исусовото име. Отче святи, правени погледни милостно на това малко събрание през кръвта на Исус, през жертвата на Божия Син и благослови ни и злей благодата си и силата си върху нас. Облечи ни в сила отгоре, изпълни ни с духа си и слава да бъде името Ти. Молиме Ти за това малко събрание. Бъди между нас, Господи, парализирай дейността на лукавите сили. Змамри нечестивите сили, които пречат на хвалението, пречат на говоренето, пречат на молитвата, да се разпръснат всички болести и нечестиви духове от телата ни, от домовете ни, от църквите ни, от народа ни. Алилуя, слава да бъде името Ти. Благослови страната ни, благослови България. Господи, мир и радост дай в сърцата на християните, ето наближават дни, когато ще си спомним за Твоята страдание, за Твоята мъка, за Твоите изпитания, но и за Твоето велико възкресение. Господи, слава да бъде името Ти. През тия дни ни помогни да се доближим по-близко до Тебе. През тия дни Те молиме, Господи, Ти да дойдеш в нас и ние да дойдем в Тебе. И така както Ти беше в Отца и Отец в Тебе, ние да бъдем в Христа и Христос да бъде в нас. Амин. Слава да бъде името Ти, Исусе Христе, Сине Божий, отваряме вратите на сърцата Ти, на сърцата Си и Те молим, бъди добър и желан Гост в домовете ни и в сърцата ни. Амин. Господи, ръководи и пази ни от всяко зло. Молиме Те, придружавай ни и пази ни по пътищата от пътно-транспортни происшествия, от настинки и заболявания. Пази ни, Господи, от всякакво зло, от препъвания, падане и наранявания. Молиме Те, уния, които работят, пази ги от трудови злополуки, които пътуват по пътищата или по море, или по въздуха, пази ги от катастрофи. Господи, пази Твоя народ. Молиме Те сега за Божидар, Господи, докосни гърлото му. Докосни тялото му, изпълни го със силата си, Душе святи, и изцери го, за да може да постъпи в болница и да бъде очистена раната му. Слава да бъде името Ти, благодариме Ти. Молиме Те за това детенце Михаил. Амин. Господи, помилвай го и благослови го. Благослови родителите му, Господи, мир и радост дай в душата на това детенце. Господи, слава Тебе, благослови сестра Ала и дай сили, здраве, да може да възпити и да отгледа това ангелче, Господи, което си подарил. Слава да бъде името Ти. Благодариме Ти за брат Илия. Господи, Ти извърши велико чудо в неговия живот. Преди много години го изцери от тая коварна болест. Ние Ти благодарим за неговото изцерение. Алилуя! Ние Ти благодарим за неговото стоене във вярата. Ние Ти благодарим, Господи, и Те молиме да го пазиш, да му помагаш, да му даваш сили и здраве. Господи, благослови всеки един от нас, помилвай ни мини, от глава на глава, от сърце на сърце. Слава да бъде името Ти,
Милост Господи, милост Исусе, поклон на святото Ти име, свято Тројце, един Бог во три лица, слава Тебе. Амин. Така, болеста, това болеста, песента. Да се махне тая болест от това детенце. Мишо, здравей. Айде, качвай се на вона. Има едно на 6 години, нали го знаете? Проповядва. Гледали сте? Един проповедник на 6 години. Матакара помаха и проповядва страхотен. Ами може да седнете. Аз Христо, гледал ли си? 6 годишния проповедник. Ами чул съм, не съм гледал. А, не си го гледал. Ама това, така говори... Това че един Исус там, на времето, Бог се създава и това. Един Исус. Помниш ли, Исус? Циганче. Не, не, това да, с някакъв филм по Латинска Америка ли е. Боже, отвори вратата. На Сион да влязат там, гдето радостно душата чака Тебе в Твоя храм. О, блаженно място е, пълно с мир, веселие. Така да идваме в Божия храм с мир и веселие. Кой номер? 14. Nee.
sluša meni. Govori, ще слушам. А когато говори, дали сме послушни или правим точно обратно. И така Господ говори еднаш, два пъти, три пъти, но, пише Библията, не обръщат внимание. То не обръщат внимание, какво става? Допуска болест. И ако се намери ходата един на хиляда, Бог казва, освободи го, намерих откуп. Има откуп и преди малко говорихме за греховете, има откуп за греховете и това е жертвата на нашия Господ Исус Христос, независимо колко големи са греховете ни, но след това обаче трябва да спрем да грешим и да положим старание. 501. Всичко в Тебе имам, о Христе. Днеска ме питаш една сестра, коя е любимата ми песен? Викам да, 501. Хайде аз да се едно. Amen.
Следващото, 503. Слушам зова на Исуса. Хайде се славаме. Слушам зова на Там друга, да се измести. Там друга.
zemlju. Dajte da čtem i da se molim. Ajde da uvidite mi da se molim. Hvala te da možda se osniva. Тегнахме до 18 глава. След това видях да слиза от небето друг ангел, който имаше голяма власт и земята светна от неговия блясък. И силно извика той, като казваше с висок глас: «Падна, падна Вавилон, великата блудница, и стана жилище на бесове и свърталище на всякакъв нечист дух, свърталище на всички нечисти и омразни птици, защото от виното на яростното блудство пиха всички народи. И царете земни блудстваха с нея, а търговците земни разбогатяха от големия разкош. И чух друг глас от небето да казва: Излезте от нея, люде мои, за да не участвате в греховете и да се не заразите с язвите. Защото нейните грехове стигнаха до небето и Бог си спомни неправдите й. Отвърнете и тъй, както ви и тя отвърна. Отвърнете и двойно за делата й. С чашата, с която ви черпеше, почерпете я двойно. Колкото се е прославила и живяла разкошно, толкова мъка и скръп, и върнете, понеже тя казва в сърцето си седя като царица, вдовица не съм и скръп няма да видя. Затова в един ден ще й се струпат поразите смърт, жалост и глад. И ще бъде изгорена с огън, защото силен е Господ Бог, който я съди. Ще я оплачат и ще ридаят за нея земните царе, които са блудствали с нея и живели разкошно, кога видят дима от изгарянето. Като стоят надалеч от страх пред нейните мъки и казват: Горко ти, горко ти, велики граде Вавилоне, граде силни, защото в един час дойде твоята осъда. И търговците земни ще плачат и ридаят за нея, понеже стоките им никой вече не купува. Стоки от злато и сребло, от драгоценни камъни и писери, от бисон и порфир, порфира от куприна и багреница, всякакво благовонно дърво и всякакви изделия от слонова кост, всяко изделие от скъпоценно дърво, от мед и желязо, от мрамор, дрънчин и тамян, миро и ливан, вино и дървено масло, брашно и пшеница, говеда и овци, коне и колесници, тела и души човешки. И от овощията, за които душата ти копнеше, отдалечиха се от тебе, и всичко тлъсто и светло изчезна за тебе, и няма вече да го намериш. Търговците на тия стоки, които се обогатиха от нея, ще застанат надалеч от страх пред мъките, като плачат, ридаят и казват: Горко ти, горко ти, граде велики, облечен във висон порфира и багреница, украсен с злато, драгоценни камъни и бисери. Защото в един час пропадна толкова голямо богатство и всеки корабоначалник и всички пътници по корабите, и моряци, и ония, които пътуват по море, застанаха отдалече, видяха като и викаха, като гледаха дима
от изгарянето му, думайки, кой град е подобен на великия град. И посипаха с пепел главите си и с плачени дани викаха и казваха, горко ти, горко ти, граде велики, с чието драгоценности се обогатиха всички, които имат кораби по море, защото в един час запустя. Весели се за това небе и вие, свети апостоли и пророци, защото Бог е отсъдил вашата съдба с Него. Тогава един силен ангел дигна камък голям като воденичен, да го хвърли в морето и каза, с такъв устрем ще бъде сритнат Вавилон, великия град, и не ще го има вече. Глас от гослари, певци, свирачи, напищелки и тръбни тръбачи няма вече да се чуе в тебе. Никакъв художник на каквото и да е изкуство няма вече да се намери в тебе. Шум от воденичен камък няма вече да се чуе в тебе. Светлина от светило няма вече да се изяви, се появи в тебе. И глас на младоженец и невеста няма вече да се чуе в тебе, защото твоите търговци бяха велможи на земята, защото чрез твоите магии се заблудиха всички народи. И в него виде намерена кръв на пророци, свети и на всички избити на земята. Амин. Господи, слава да бъде името ти, благодарим ти за това слово. Наистина тук се говори за Вавилон или за бъдещия Вавилон, но ние знаем, че това, който много се е превъзвишил, ти ще го събориш. Затова искаш от нас да се смиряваме и да ти благодариме за всичко и да те търсиме тебе, защото богатствата на Вавилон няма да ги ползват тия, които сега ги имат или ще ги имат. Моля ти сега, Господи, да се смириш на това детенце, Михаил. Господи, какво е болен? Ами вика през нощта, откакто се отбира, всяка нощ вика, пищи, не спи. Нека се моля ми. Господи, молим те за това дете, явно се промолчи да изкъсва нека покрав от лошо време. Не бой се, няма инжекции, няма акусото, не бой се, нищо не бой се. Моля те, Господи, ето с разна ръка, не бой се, не бой се, не бой се. Господи, молим те да помилваш това дете, че ми бил. Моля ти да запишеш името му на небето и да забравяш на твоите ангели да се опасват и да го бранят. Това дете е кръстено в името на Отца, Сина и Святия Дух. И ние се молим, ако върху него има наследствена отговорност от родители, праведители, баби и деди, от трети, четвърта рода, дори до десета рода, покрий всичко с моята кръв, Господи, и да пази това дете. Болестни душе, който смущаваш, Михаил, нощно време, сега те връзвам в името на Отца, Сина и Святия Дух и заповядвам. Напусти духа, душата и тялото на това детенце. Господи, изпълни го с мир и радост. Господи, благослови дома, в който живея. Майка му, Господи, благослови нея, благослови тялото, благослови всички нейни роднини и опази ги от всяко зло. Молим ли това дете, Господи, да бъде освободено, възбързано от това болестен и нечист дух. Замениме те, брате му, капи, с дух на любов, на радост, на сила, на спокойствие и на мир. Господи, слава да бъде името ти. Благослови
защото ти разрушаваш и унищожаваш делата на дявола. Благослови това детенце с мир и радост, слава на роден име Сърдие. Амин. Амин. Помазвам те в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. За благослови, за освобождение от всеки болестен и Святий Дух, за мир и радост, да се винаги усмихнат и радостен и хилат. Амин. Тихи спокоен сън. Тихи спокоен сън. Археологически паметници, че Вавилон е съществувал 2800 години преди Христос, т.е. преди потоп. И вие знаете от Библията, че във Вавилон точно решиха да си направят име и да стигнат небето. Но Господ обърка езиците им. Предполага се, че Вавилон е бил заселен с семити и с по-късно са шумери, така че двете половини южната част са шумери. И за основател на Вавилон се счита семитът Саргон. Това се читаше доскоро за легенда, защото германците считат, че техния пра-пра-отец е Саргон. И вижте какво се получава. Саргон е от семитски род, евреите са семити, а точно германците избиха семитите. И сега се бият семити, и арабите са семити, и евреите са семити. И са братовчеди. Все едно от едно племе. Ние знаем от Библията, че цяла поредица от пророци, като се почне от Исаия, Еремия, Данаил, Езекиил, Данаил, Езра, всички те говорят за Вавилон. Вавилон е построен върху реката Ефрат и всички на империя, по-големи градове на тогавашната империя са били около реката Ефрат или на самата река. Но Вавилон е бил върху самата река. Непревзимаема крепост. Знаеме от Библията, че Навуходоносор закара евреите в Вавилон. Вавилон е бил пълен с разни езически божества. Не мога да ви ги изреждам какви божества е имало в Вавилон и затова пророците говорят, че понеже не искат да служат на живия Бог, а искат да служат на боговете на Вавилон, Бог ще ги накара там, ще ги прати 70 години в та да се кланят на техните богове. На тия богове, които не са Вавилон се издига до много велика държава и град държава и по-големи империя, но колкото по-велика е, толкова повече се отдалечава от истината, гордостта обхваща всичките там царе. Счита се, че преди потопа Вавилон
са го управлявали 10 царе и затова в Откровението се говори също за 10 царе. Некои така го тълкуват. И знаеме за Сенехарим, за Вавилон, за войните от пророците и много от тия пророчества, които пророците са изговорили, ги чуваме и тук в Откровението. Сега богословите читат, че тук става дума за друг Вавилон, нали? За нов Вавилон. И за съжаление, ако не се лъжа, в Брюксел има същата форма на кулата, нали, недостроена. Недостроена вавилонска кула. Те умишлено го правят, без да си дават сметка, че изпълняват Словото Божие. Ние не може да кажем, аз не мога да кажа, че Брюксел е Вавилон, макар че много хора, проповедници, са се опитвали, наричали са Берлин, Вавилон, Париж, Вавилон, сега Нью-Йорк, Вавилон, Москва, Вавилон и така нататък. А голяма част от некои богослови считат, че това е Рим. И специално братята адвентисти считат, че това е Рим, който ще бъде запален и унищожен. И наистина той е бил пален, нали, по времето на Нерон, 68 години от новата ера, след раждането на Исус, Арон запалва Рим, за да може да се вдъхнови и да напише някакви поеми и стихове. Имала е такава слабост към поезията. И много християни са били запалени, разпанати на кръстове и запалени, за да го вдъхновяват. Сега днешните политици казват, че това не е верно, това са легенди, това са измислици, но ние вярваме, че е верно и че християнството е било преследвано и в Рим са загинали и двамата велики апостоли, апостол Петър и апостол Павел. Апостол Петър е бил разпънат с главата надолу, апостол Павел е бил посечен с меч като римски гражданин. И ние знаем от посланията му на апостол Павел, той постоянно пише, нали, до, а също така и от неговите пътувания, мисионерски пътувания, и цялата тази Римска империя, която много наподобявала на Вавилонската империя. Дали е така? Аз не мога да кажа, но по-съм склонен апостол Йоан да говори за истинския Вавилон. Защото голяма част от евреите, които са били роби в Вавилон, са останали в Вавилон. Преди той да бъде запален и унищожен от мюсулманите в 628 година, ако не се лъжа, така мисимер. Или там некъде. Арабите са го запалили, са го унищожили и това, което са виждали, макар че Вавилон е бил много голем град, много пъти е горен. Един от случаите, която е изгорен, е случая с Валтасар, когато Валтасар дава пир и дава чашите от Божия храм, неговите наложници да пият с тия чаши, които са осветени, ние знаем от думите на Господ Исус Христос, че всичко в Божия храм се освещава от този, който го обитава и тия чаши са осветени. Аз знам, че голяма част от евангелистите не вярват в осветени предмети, но аз вярвам в осветени предмети, защото съм свидетел на осветени дреха, чрез които беха и царени хора от тумори, от раци, от не знам и други заболявания. Дрехи помазани, а и в Библията пише, че от дрехите на апостол Петър и на апостол Павел, като поставаха върху
болните, бесовете с крясък излизах. Така че предмети се освещават. Какво стана на този пир? На стената се появи една ръка, която пишеше «Мене, мене, Текелов Арсин». Нямаше кой да прочете, да разтълкува тези думи. И тогава му казаха на Валтасар, че има такъв пророк Данаил, който може да изтълкува думите. И тогава пророк Данаил му каза: «Дядо ти, Навуходоносор, се възвелича до небесата и Господ го прати да пасе трева като вол. Взема му разума и ума, а ти, сине Валтасаре, защо не се смири, а реши да се присмиваш над осветените съдове от Божия храм?» Това означава написаното: намерен си, претегнай си на везните и си намерен, недостатъчен. Царството ти се отнема и се дава на миряните и персите. И същата тая нощ, нали, стената на Вавилон е била толкова широка, че са се разминавали две колесници по нея като път. Толкова широка, грамадна, невъзможно за това време да бъде съборана, висока, не помня колко метра беше. Обаче, когато Господ направи нещо, той знае как да даде на противника мъдрост и разум. Цар Кир и неговата армия на мидяните и персите изсушават, пресушават реката Евфрат, отклоняват я и минават по дъното на реката, влизат в Вавилон през нощта и убиват Валтасар, и царството преминава в ръцете на Кир и след това на Дари. Още с влизането в Вавилон Кир дава възможност на евреите да се върнат и да започнат да се заселват в страната си, а по времето на цар Дари е възстановен и Божия храм. Тия неща може, но има много пророчества в Вавилон. И тук е една такава алегория, ако можем да кажем, с този Вавилон земен, който ще бъде унищожен по времето при идването на Антихриста. Ще има нов Вавилон, който ще управлява цялата Вселена. Ние говорихме вече, има такива планове да се създадат 10 огромни съюза, Съветския съюз, Европейски съюз, Североамерикански съюз, Южноамерикански съюз, Североамерикански съюз, Южноафрикански съюз, Азиатски съюз и той е там, Австралийски съюз, който ще включва и Новозеландия, и Южноазиатски, така че тия 10 съюза да станат една държава, да се обединят в една държава и да се ръководят от един цар, за който апостол Павел пише в второто послание към солунците, че той ще бъде презряния, той няма да уважи никакъв бог, никакво божество, никаква светиня, нищо, което да е свято или светиня. Същото говори и пророк Данаил за него в 7, в 11 глава пророк Данаил и го описва като същия безбожник. Нема да зачете боговете на отците си, но ще се възвеличи и като Бог ще седне в Божия храм. Но за да седне в Божия храм, трябва да бъде изграден третия храм. Чувал съм, нали, чел съм някои неща, че още на времето, преди повече от 20 или 30 години, всичко за новия храм е било готово.
Всичко е готово, направено е, само да се сглоби, но има проблеми, че точно там се намира една джамия, която е святото място, а тя е на мястото на стария храм. Сега чуваме някакви публикации, че Соломоновия храм е бил по-настрани и е възможно да не е точно там, за да може. По време на кръстоносците се прави опит да се взреви тази джамия, но така и опита е неуспешен. Правени са и други опити да се взреви, но това би означавало, нали, страшна война между Израел и целия арабски свят, мюсулмански свят, но крайна сметката това трябва да стане и ще стане. Това храм ще бъде възстановен както си, така пише, нали, в пророк Захария, ако не се лъжа, храмът ще бъде възстановен както си беше. Ще бъде възстановен. Защото Бог като каже нещо и една сестра, тя е покойна сега преди години, говорехме така, се бехме събрали и тя вика, а бе, една джамия бе, Бог като друсне, вика и джамията ще замине. Като му дойде времето, какво мислите сега за джамията? Но това трябва да се изпълни. И тогава, когато се построи този храм, Сатана, т.е. Антихриста, личността Антихрист, ще седне в храма като Бог. И това обаче някои считат, че е много време, това е близо времето, други говорят, че той е роден вече Антихриста. И има сега публикации, които ви казвам да не му обръщате внимание, че той ще бъде мюсулманин и ще бъде турчин. Сега по интернет се печати, нали, и се говори, че Антихриста ще бъде турчин. Няма да бъде. Няма да бъде, това е лъжа. Това е измама да се настроят хората, нали, против турците. Нямаме нищо против самия турски народ. Сега той е Ердоган го счита, че, нали, той ще бъде като Пиноче, той ще бъде такъв, абе, няма какво да бъде, той си там си се занимава, Турция с техната си държава, ние направихме България, тръгнахме сега да плачаме за Турция. Няма да бъде, трябва да бъде евреин. Нито един евреин няма да се поклони на турчин. Запомнете го това, а всички ще му се поклонят на Антихрист. Всички евреи ще го приемат, че той е новия месия. Той ще има, ще прави чудеса, ще сваля огън от небето. Ще е така, като кажи с ръката и ще пада огън от небето. Затова не се чудете и на Вели Химче, като кажи, така и хората падат. Какво като пада? Какво става като пада? Нещо става. Или някой друг такъв какво беше това, дето хвърчи? Ко партил? Ти какво като хвърчи? Хвърчи, защото дявола го панали и го носи и салон. Това е, че може някой да се подигне във и какво като се подигне? Има и такива пакири по Индия, дигат се във въздуха на един метър. Дигат го някакви бесове, някакви духове. Такива чудеса, които ще смайват хората, християните не трябва да им се чудат. Тия чудеса, за какво са? Те са, какво са необходим? Но ние се радваме на чудеса, когато Бог ви царя неизлечимо болни, когато Бог възкресява мъртви, но за съжаление и той Антихриста ще даде на зверовия образ, или Сатана ще му даде дух да проговори и да действа като човек. Вие можете ли си представите, че такъв образ от желязо може да почне да действа? И може, и има такива, как се казват тия, ще го направят като човек, ще го направят там с батерии и той ще... А? Робот. Робот, но той ще прилича на самия Антихрист. И какво чудно. И какво? И какво това? Наистина техниката напредва много, но не дейте да им вервате на тия антихристи за разни извънземни, защото
извънземните и да ги има, какво представляват? Творения. Те не са богове, а те са паднали ангели. Това е истина. Те се представят на извънземни, но са фалшиви. Имаше едно момче Иван там, на тая улица. Как се казваше? Кукича ли беше? Кукича. Той човек беше психично болен. Майка му дойде и баща му, кротички хора, вика, не иска да говори с хората, затворил се в стаята. И ние отидахме с брат Томи и се молихме в коридора. Гонихме тия песове от него. Обаче аз там имах едно видение, че от точно съседния вход излиза една змия и влиза в стаята на Иван. Една грамадна змия излиза и влиза там. И вика, може да поговорим с хората, които са в този апартамент. Ами да, може, те са ни приятели тук, съседи. Тидахме там и ги питам сега хората, абе вие нещо тук да се занимавате, да викате духове, не знам какво, и дъщеря им казва, о, мен всека вечер ме посещават, вика, извънземни. Идват си тук в стаята ми, говорим си с тех извънземни. И какво представляват? Кажете да ги... Кажете ни какво представляват? Ама различни са, вика. Едни са големи, обаче едни са е толкови човечета. Тук седнем на маса човечето и ние си говорим с тях. И какво ми показва Святия Дух? Извънземни ли? Сатана. Молихме се пред вратата му, Иван се възстанови, започна да идва и на църква. Обаче казах на тази жена, няма извънземни, момиче, покай се, защото ще гориш във ада с тези извънземни. Ти ли ще ми кажеш, бе? Ти ли ще ми кажеш? Аз съм ги виждал, аз съм говорил с извънземни. Ти ще ми кажеш, вика на мен. Еми аз ти казвам, по-натам нищо не мога да кажа. И затова казвам на всички и на професор, какъв беше? Филипов, нали беше доцент, сега вече е професор. Професор Филипов говори, че си говори с извънземните, той пише статии, той е професор вече и казва, че извънземните са му казали, че тая пролет пак ще дойдат в България, само изобщо да не си правят опити, да ги снимат или там да ги засечат с някакви радиолокация или нещо друго, защото те имат специална апаратура и обезвреждат локацията, обезвреждат. Как ще ги прихванете, бе, професоре? Ами те са духове. Как ще ги правят? Това са паднали ангели, бесове. И не дай си Боже тия да ги почнат нашите управници, да ги търсят и да им се кланят, като тия там в Царичи на станаха, заразил пред целия свят. Добре, че се намери един министър на отбраната, сталински, християнин. И какво търсите там, бе? Ами първият човек, от майор нагоре, от полковник, полковници са копали там в Царичи на 170 метра спираловиден тунел надолу и търсят костите на Адам. Абе, какви кости хората питат, това са минали хиляди години, бе, какви кости? Костите, е казала Ванга, че са обковани, имат каменна обковка. Всека костичка на Адам е обкована с камък. Първия, нали, той е дошъл от космоса и е трябвало да издържи на напрежението на космическите сили. Робиха, робиха и нищо не намериха. И накрая Ванга им казала, като намерите стъпалата, и те намерили някакви стъпала, ходили, снимали там, археолози казва, какви стъпала, бе, това са наноси, разни такива, и те са, никакви стъпала нема. И Сталински нареди там на армията да изсипат няколко самосвала бетон и запушиха Царичината дупка. И сега скоро чувах, че се е явил пак някакъв пророк и знал, трябва да се отрови там и отново да търсят костите на Адам. Вие разбирате какво става.
какво става, какво говори Господ. Правя, аз Господ правя личбите на магиосниците нищожни, на лъжепророците нищожни, изобличавам и разрушавам магиите на магиосниците. И на и мъдреците, мъдростта на мъдреците я превръщам в глупост. И сега това са хора, които беха по високите етажи, нали, даже на тая Логинова е имала такова автоматично писане, са го носили в Израел да го четат, нищо не са прочели. Министъра на отбраната Луджев тогава по това време казал да се върне писмото, това е собственост на България и това писмо още се чете. Автоматично писане. Много хора са го правили, това е демон, който фаща ръката на човека и почва да пише. Има и такива автоматично рисуване. Фаща ги някакъв демон и художника взима и пърля и плеска боя и то стават на разни фигури. И те, ау, космическа изложба. Нали, хората тичат и викат голема работа. Съществуват тия духове. Съществуват. Те са паднали ангели. Една трета от ангелите са ворени на земята, са ворени и Сатана. И ще дойде време, когато ще бъдат хвърлени в огненото езеро. Студентите, колегите и шефа на БАН разобличиха изцяло Филипов и ще го изхвърлят от академията. Съм забравял, че ти работиш в академията, бе. Тия дни. Съобщиха, че Филипов ще го изхвърлят от академията, защото позори Българска академия навсякъде по света с тия глупости, които говори и тук в България. Студенти, преподаватели и шефа на БАН. Айде да го чуеме как ще стане. Няма да стане, бе, Панчо. Дявола си го пази, бе. Не, бе, казаха го по медиите. Добре, това е мнение, ама те може да искат да го изпърват. Обаче Сатана си го пази. Той си има един дявол там, печален. Позорял ги. Позорял всички. Ама позори, бе, сега ме заразил по целия свят, бе. Може ли професор да говори глупост? Петре, днес нощ, една вечер, четох една статия, ама там го е определен като журналист, го определен като доцент. Доцент Филип. Той беше доцент, но сега е вече професор. Ама това е преди една седмица информация. И той пише един куп работи и нищо не мога да разбера да се стигне с възможност. Как че е разбереш? Нищо не мога. Но го пишат в 168 часа, 24 часа, може да се продължи. Така, аз ти се чудал, брат Христопа, защо изобщо го четеш? Защо изобщо ги четеш? Аз го видях в медиите, поне ти говориш, питаме, дали това брат Петър говори за това? И пише до цели фирм, и като го звучат, викам, това е който брат Петър говори за това? Човек, какво че не съм водокрадеща, ама много пише. Може да го изходи. Ми ставаме заразил по целия свят с тия, нали, видяли тук, не знам какво там било скрито златото на Самуил. Нали, аз ви казвам, нали, бех писал в книгата По пътя към Исуса, че съм сънувал такъв сън. Сънувам, че вървам с една пътека там в планината долу към Арци. И там един старец с дълга брада седи там до един пан. И вика, ритни този пан. И аз ритнах пана така, той се оскърши и отдолу един котел, ператник пълен с жълтици. И той ми казва, но това съм го сънувал като дете, като младеж. И той ми казва, съкровището ще намериш, когато пораснеш. И аз съм го записал. И пуснах тая книга. И като почнаха да се обаждат от Русе, от Каварна, от Варна, абе кажи къде е това съкровище, абе не, това е сън, бе, това е, това съкровище означава Божието царство. И дойдоха двама иманяри от Каварна ли, от Балчик ли, веха спаха дома в луна. Моля ти се, ние сме вземали разрешение от друга, от президента
ме замали разрешение, не се притеснавай, само не кажи къде е, бе, заведи ни къде е. Абе, вие български разбирате ли, бе, не знам къде е, някаква пътека в планината. И там някои братя ми казаха, по това време, вика, абе, заведи ги някъде и кажи ме тук да хлопат да им дойда къла, вика. Те да това ли ти разбиват апартамента? Еми, сигурно търсят картата. Картата на съкровището. Аз съм го обяснил. Това е съкровище Небесното царство, което аз като повярвах, нали, намерих Небесното царство. Това е съкровище. Но защо пък жълтици, защо е ми така? Жълти показва ми се, че ще намеря съкровище като порасна. И така. И хората търсят, и дето вика Панчо мое, и затова да ми разбиват апартамента, да роват, изфърлили и дрехи от гардероба, от всяка дена, да трупали и търсят нещо. Аз си мисля, че търсиха диагнозата, която ми поставиха здрав и трудоспособен, и там 20 лекари са разписали, веднага имаше изследването в квартала там. Поликлиниката ми казаха, веднага постъпва и болница, защото е много лоша кръвта. И може би са търсили да унищожат тия. Но и аз не ги знам къде е тая, може и да се я намерили диагноза. И да се я намерили, какво? Аз говоря истината тук, да се покаят, защото ще отговарят, че дойде съдния ден. И така ще дойде това време, но до тогава не се притеснявайте, живейте си живота спокойно, плащайте си данъците на държавата. Сега е време да се плащат данъци, нали? Идват ми на мене бележките, долу към Марци. Нищожен данък. Как да не благодаря на Бог? Къща, двор, сайвант и това 28 лева. Ама тая къща е на 120 години. На 120 може. Както и да е. Какво ние трябва да извадим извод? Какво да правим? Да изпълним това поръчение. Излезте от Вавилон. Издесте, люде мой, от Вавилон. Защото той е Вавилон, може да го намерите и в София, и в Варна, и в Париж, и в Холандия, и навсекъде. Вавилон. Бинго залите. Бинго залите са Вавилон. Какво значи думата Вавилон? Знаете ли? Бъркотия. Бъркотия. Има ли бъркотия в България? Ами има. Има ли в Народното събрание бъркотия? Ами има. Има. Но тая бъркотия, която е по Париж, по другите неща, виждате какво става там. Не можем да участваме нито на едната страна, нито на другата. Но тия хулители много се увлекат. Те похулиха Мохамед, похулиха Аллах, похулиха Исус, похулиха и Святия Дух. Похулиха и. И след това, ами, какво стана? Ами, народа казва, да ви мирно се дело, не ви чудови дело. Не можем да ставаме съучастници и да ги мръкопляскаме, както нас и някои управници. Да, ние отиваме в Париж и протестираме, защо, нали, са взривили там тая редакция. Ами с това ли трябва да се занимават журналисти? Да хулят. Да хулят Святия Дух. И по-добре е тук да бъдат наказани, отколко после да горят цяла вечност. Ама Исус казва, който покули Святия Дух, няма да му бъде простено нито на този свет, нито на бъдещия, нито на другия свет. Няма прошка. А тия журналисти хулят, що не знаят. И така излизайте, ако сте в Вавилон, бягайте. Аз мисля, че апостол Иоанн е казал и на християните да бягат от Вавилон. Защото в Вавилон много християни са избягали в Вавилон след разрушаването на Йерусалим.
нали, при свои близки, може би евреи там, да излизат, защото Вавилон, той, който е на Ефрат, ще бъде разрушен и унищожен. И той е унищожен от мюсулманите, от арабите в 628 година, ако не се лъжа. И е изгорен, така че сега има някакво селище, което е като малко селце. Всичко друго е съсипано и разрушено. И е унищожен. И аз съм ви казал, моите колеги от Кезелото заминават да възстановяват Вавилон. И аз им казвам, ей, няма да може да възстановите Вавилон. Защо? Защото Библията пише, че Вавилон ще запустее и там ще има само песоглапци и няма да има арабин да си разпъне шатра, няма да има невеста, няма да има младоженец, ето го тук. Няма да може да го възстановите. И там един електроженист, бай Христо. Хе-хе, пишело Библието. Бай Петър говори глупости. Абе, ние отиваме в Вавилон, бе, Петър, ние ще го възстановиме. Ние от Кезелото, Десело монтажи от България ще възстанови Вавилон. Кога го възстановите, бай Христо, елате да ми се похвали. Елате да ми кажа, че сте го възстановили. Минаха две години, работиха, не знам какво правиха там, и хоп, пристигнаха се. Дойде и бай Христо. Бай Христо, възстановихте ли бе? Вавилон. Ма не бе, изгониха ни бе. Ти американци дойде, почна да бомбардират там Ираки и ще да ни изтрепат. Ама аз казах ли ви, че няма да го възстанови. Защо? Защото Бог е казал бе, човек. Абе няма Бог бе. Абе има бе. Има бе, има Бог бе. И Митко, Димитър, той идваше от време на време, един ден дойде. Знаеш какво стана с електрожениста? Викам, не знам. Еми, падна и умре. Падна и умре. Почна да се присмива, да хули Бога. Замина. Възстанови Вавилон. Няма да бъде възстанови. Бог казва. Няма да стане. И също така и тая империя Вавилонска, която може сега да бъде изградена, световна, Господ ще им се присмее, защото те не вярват. Те са материалисти. Днес четах за някакви там професори, материалисти, говорят професори, говорят глупост. Сърцето получава импулси и се раждат в човека разни чувства. Получава импулси, пум-пум по сърцето и хоп, любов, хоп, омраза. Мозъка получава импулси и се раждат разни мисли. Раждат се мисли бе, от импулси. И гледам и там пише професор, еди, кой си професор? Абе, какви професори са тия бе? Абе, какви глупости говорят? Какви глупости говорят? Айде, като излезне духа или душата на човека в, там, в тая Света Екатерина ни правят операции на сърца и някои са несполучливи, някои са сполучливи. Ама като излезе душата, айде да му пускат импулси в главата, импулси в сърцето, импулси в черния дроб и импулси. Ето Господ казва, прави мъдростта на учените, ня превръща в глупост. В глупост тех не ги интересува. Защо? Защото не могат да повярват, че човек освен тяло има и дух, има и душа. Има една безсмъртна душа и това е личността на човека. Ние не знаем какво става, но вярваме това, което пише в Писанието. Че душите на човеците след това продължават да съществуват. Човекът съществува в друго измерение. Душата му съществува в друго измерение. Тялото се върне в пръста. Тялото се върне в пръста и това го казвам, понеже ме питат някой, редно ли е да се кремират християните. Не е редно. Не е редно, Бог казва да се върне в пръста. Пръста си, там в пръста да се върне. И така излизате от Вавилон. Там, където е бъркотия,
излизате. Вавилон може да бъде и в църквата. Вавилон може да бъде в църквата. Защото чуваме най-различни неща стават. Сега не смея да го кажа като информация, но днеска говорих с една сестра от един град в Северна България. Техният пастир им е казал, че трябва да гласуват промяна в устава на църквата. И в устава има такава точка. Бракът е съюз между двама. Мъж и жена. И сега е дошла информация и заповед там от техната църква, устава да пише. Бракът е съюз между двама. Точка. Мъж и жена да няма. Разбирате ли какво става? И пастира казал, това, брати и сестри, трябва да го гласуваме, но аз се моля на Бога да гласувате против. Моля се само да не гласувате, да станеме за резюм. Какво е това? Отстъпление. Отстъпление. Дано да не разпространявам някаква лъжа. Трябва да се провери това. Добре, ще се молим. Това нема го списъка. Той е навик, който имаме да се молим за големия списък. Нямам го сега тук, но ще го представяме в другите служби. Е добре сега да се молим директно за нужди, които вие ще представите тук. За болни, за други проблеми. Дали има да се молим за Божидар. Той трябваше вчера да влезе в болница да му изчистват раната, но се е разболял, гърлото го боли, температура и не са го приели. Ще се молим за него, Господ да го изцери, за да може да започне лека по лека неговата операция и да се възстанови. Казвайте, брат Христо, за твоите 7 области. Да, моите 7 области, обаче, понеже има между нас различни хора с различни нужди. Има такива, които сме притеснявани от власт имащите нечетиви човеци. Господ да ни прости греховете, да ни покаже къде има още точно лукаве и да ни защити, а в бъдеще да ни освободи от изискването на нечестивите. Светият цар и пророк Давид се молеше, Господи, опази ме, защити ме. Не знам защо му е записано в псалмите на много места. А ние какво сме спрямо него? Още по-нищи от него. Така се молим за защита, да имаме Божия мир и радост. На изборите да не бъдат избирани лица, които вече добре познаваме. И които знаем какво правим. Как да го направим, Панчо, да не ги изберем? Нечестиви. Брат Панчо, Римляни 13 глава прочети. Първите стихи. Господ влага сърцето на всеки човек как да гласува. И ако сме от към Бога, той ще ни каже с Бога. Ако сме с дявола, то не знае какво да сложим в съдържа. А пък дявола поговорва пак Бога. Ами това е добър съвет на брат Христо. Молете се, Господи, за кого да гласува. Молете се и Бог да ви открие. Сега аз ще ви кажа на времето, съм се молил един път, Господи, да гласувам ли, да не гласувам ли. И ми се каза, гласувай за Жежо Желев. И аз съм гласувал за Жежо Желев. След това обаче, Жежо Желев излезе там на Зелената поляна и каза, за всичко са виновни СДС-то. И народа го намрази, почнаха да го кълнат. И аз съм и го казвал, това повтарям го случай, беше 3 март,
минавах там по край Народното събрание и чух, че се викат викове нещо. Не знам къде съм бил, на църква нещо. И отидах да видя какво става. И народа викаше и крещеше: Желю Еченге, агент на КГБ. И аз не виках, обаче те, ако викат и скачат, викат: кой не вика е червен. Кой не скача? Не, кой не скача е червен. И аз не скачам и минавам за червен. Обаче без да съм имал желание, дойде и в мефана този дух и аз почнах да викам: Желю Еченге, агент на КГБ. Обаче те почнаха да викат: проклета е Желю. И тогава: а, тук ме няма, не мога да проклинам аз президента на България и ще издам шамара веднага. А президент на България, княза на България, той Бог го е допуснал. Прибрах се от дома, заспах и сънувам. Дошъл е страшния съд, съдята е на местото там, на паметника на Иван Вазов. Целият площад пред Александър Невски сме християните. И аз съм пръв там, съм застанал да ме съди съдята и съдята отвори една такава тетрадка грамадна, 2 метра, и погледна там и казва: Петър Велев, на 3 март 1993 година е казал: Желю Желев е Ченге, агент на КГБ. И се събуди. Вие тълкувайте съне. Трябваше ли да ходим ние, християните, там да крещим? Това не е там наша работа. Това не е моя работа. Брат Кирчо, кази за кой да гласуваме. За сина ми Кирил за казата. Моля? Сина ми Кирил за казата да го свободи Господ. Да се молим за сина му. Имено, че за кой? Сина му е за хазарта да се моли. Кирил. За Кирчо, нали? Да, за хазарт. Да. А за Владо? Еми, това е тук, той трябва той да стане. Това е тук, да. Кажи. Аби, Кристиан се погодини, е бил далеко. Не трябва му чула да носи. Кристиан. Кой? Кристиан. Малкия. Малкия. Внучите. Да се моли. Ама нищо, от малко по-добре да коригира, когато е маничко. Ама все пак да се молиме Бог да го и чери. Да. Кажи, брат ми. Брат Петре, да не забравя. Да разбирате, поискам прошка, защото аз да не вкарваме светски дух с тези избори, да се държим за Библията и поне поставиха въпроса за гласуването преди едно-две богослужения, да. И аз излязох и си четох моето мнение. Това не е агитация, брат Петре, моля да ми простиш. Не агитирам никой да не гласува, просто е мое мнение. Мога да бъркам, но го пресявам всички, Господ да открие какво да правя. Прощавам. Еми ще се молиме, Господи, ръководи ни, откри ни. А, и понеже брат Кирчо ме подсети, има и очно момче на брат Иван, този белокосил. Да. А той се казва Димитър и той по същия начин върза на този дух на хазарт, за тия две момчета се молим да бъдат освободени. Добре. Той, внуците на Неджибе и двамата, и те са по хазарта. Господ да ги кажи, Владо. Измършват неблагополни мисли. Чуй. Ела, ела, че не чувам. Измършват неблагополни мисли. Минават ти благохулни мисли. Това не си ти. Веднага се противиш. Зато са натрапчиви. Те са натрапчиви, знам. Ама нещо да не си се занимавал с окултизъм ти. Порнографията. Порнография. Продължаваш ли? А, всичко изгори ли всичко? Една година. Една. А тия рок, диско е нещо? Не слушам. Не слушам. Да се помолим за Доротея, да започне да учи, за Красимира, да спре да пие, за Радка,
да излекува Бог злочката й, колешката, колената и кръвното. За Явор Бог да излекува кръвното и черния дроб. Понекога са свързани двете. Добре, ще се молиме. Друг има ли? Християн, за очите. И за нас, проблемите, че аз имам проблем. Йордан. Йордан и двете деца, а и за мен има проблем с кръвното, на капчето съм и с сърцето. Сърцето? Да, водите кардиолога. Имам капчето. Еми, един кардиолог и аз вода по кардиолози, един вика едно, друг, друго. Ами и ви сега. Все пак направи си изследване, защото може да има причина. Захарта, добре ли ти? Ами добре, да. Нормално, захар. Добре. Анемия е малка, анемията е от това няма нищо. Ами, какво да ти кажа? И аз тръгнах по тия изследвания, едно лекарство, един лекар вика, другия вика спри го, той уврежда очите, другото уврежда щитовидна жлеза, другото уврежда не знам какво. И аз ги спрех и разни такива билки. Всеки ми носи билки тук, Марето, сестра ми. Викам, аз се отрова с тия билки, бе, не може. Имайте предвид, че билките, когато се взимат по-големо количество, са си живо отрова. То не може, даже имайте предвид, когато чая го слагате пакетчето, не трябва да седи един час там в това. Защото тогава се отделят и танини отрови. Всеко нещо прекалено е вредно. Ами ще се молиме, Цветелина още и се плаша. Ами за Цветелина не сме така още нали, да благодариме, но е по-добре Цветелина. Те атаки, които ги имаше, сърцебиене, задушаване, тя може би си има още страха, но това нападение, което беше, е по-рядко. И за това благодариме на Бога. Сега слава Бог. Еми, добре, благодаря. Смятам, че е развързано и освободено. И освободено. Ще... Слава на Бога. Да, много благодарим на Бога. И тук на църквата, че се молихте или подкрепихте в молитва, тя беше много зле, тя по цял ден. Нападения, сърцебиене, сърцебиене. Страшно, страшно беше. Сега е по-рядко и вече там мозъка, каквото има Бог знае. Не сме правили изследвания. Нека започне да намалява петната. Вярвам, че Бог ще довърши до край това, което започна. Благодарим на Бога. Еми, слава на Бога. Не е напълно, но е добре, по-добре. Голяма разлика, да. Да, кажи, брат. За брат ми. За брат ми. За брат ти, за изцелени. За Боримира, кажи. Не, за мен да ми се махна цветовъртежа и шума в лякото. Повтори. Да ми се махнат световъртежа и шума в лявото ми ухо. На лявото. Добре. Не, чугото. Световъртежа може да е и от високо кръвно, ама трябва да си провериш кръвното. Проверяваш ли го редовно? Кръвното. Кръвното ли? Кръвното редовно следиш ли го? Ами, варирано. Варира. Еми, може оттам да е световъртежа. Като достигне кръвното и то... Съм чувал, нали, че възрастни... Абе, бутаме кръвното, вика, бутаме. Може от кръвното, но ще се молиме. Брат Ради, кажи. На майка да се молим, няма мир, но и въобще не добре нещо, не знам. Сестра Иванка. И искам да прославя Бога, преди 2007 година на брат ми му казаха, че лекарки, диагноза му изкараха шизофрения и 3-4 години ми бяха по лекарите, много трудно беше. И искам да поставя много Бога изцели, сега е добре в Англия, работи. Слава на Бога! Слава на Бога! Добре. Цей. Днес искам да прославя. По-силно говорете. И аз искам да прославя Бога. Слава на Бога! Молим за изцеление.
има проблем в левия крак. Там отпред се помазаха някои неща и съвсем близо до нашия блок, когато се тренирахме с Боримира, аз отведнъж се развиках, защото всяка стъпка беше болка. Няма болка. Слава на Бога. Слава на Бога. Добре. Сестра Ваня. Абе, какво направи с пръста? Пореза ли? Не, той от четвъртък започна да ми бере. Ооо, палеца ли? Да. Взима и мер. Ама то с нощ ми бери в операцията, мърнах ми нокътя. Добре. Айде да се изправиме и да се молим. Се молим, как да решим проблема? Господи, слава да бъде на името Ти. Имаме проблем с отоплението и ние те молиме да промислиш за средствата, понеже вярвам, Господи, и изповядвам, че толкова години Ти ни предупреди да не завираме нито десятъци, нито дискусии и Ти ще промислиш за нуждите на това събрание. Алилуя! Затова те молиме, Господи, да промислиш да си платиме и да бъдеме порядъчни и акуратни платци на тока, за да не ни укоряват или да не ни се присмиват и да кажат, ето те оповаваха на откровението, че Бог ще ги защити, че ще промисли, пък така стана, че не и промисли и не могат да си платят тока. Господи, златото е Твое, среброто е Твое, парите са Твои, човеци са Твои, държавата ни е Твоя, електроснабяване, всичко е Твое и в Твоите ръце. Ние те молиме, Господи, сега да минеш от глава на глава, от сърце на сърце и да прегледаш и сърцата ни, Господи. Амин. Ония сестри и братя, които имат проблеми с кръвното и с сърцето, докосни се до сърцата ни, направи операция. И, Господи, безкръвна операция, защото вярвам, че Ти имаш и резервни клапи, и резервни сърца. Дай ни, Господи, здрави сърца, нормализирай кръвното ни. Моля Те, нормализирай захарта на братята и сестрите и цари ги. Молим Те за тия братя, които се занимават с хазар, Кирил и другите братята, внуците на Нечиве, сили им дай да се оттърсат и да се освободят от хазарта. Господи, молиме Те да ни благословиш като личности, да ни пазиш, да ни благославяш, да ни ръководиш. Пази ни души святи от пътно-транспортни происшествия, аварии, катастрофи, битови, трудови, злополуки, препъвания, падания, настинки, грипове, заболявания, Господи, заразни болести, пази Твоите чада, Господи. Поне си ни обещал, че ще изпиеме дори нещо смъртоносно и то няма да ни навреди. Ако има човеци, които се занимават с магиосничества, с клетви и с други дела, подари им покаяние, ние знаем, че Ти ще ни опазиш и магиите им, ще ги избиеш от ръцете им и ще ги посрамиш, както си обещал в Божието Слово. Амин. Те направиш нищожни личбите на лъжепророците и ще унищожиш магиите на магиосниците. Да, Господи. Изпълни това Слово върху народа Божий. Амин. Опази църквата си от антихристи, лъжехристи, лъжебрати и лъжесестри. Господи, сега Те молиме, Душе Святи, мини от глава на глава, от сърце на сърце. Прегледай ни и виж това, което не Ти угодно, отстрани го от нас. И помилвай ни, цари ни, духом и тяло. Ние те молиме, Господи, сега за Доротея, да й помогнеш да започне да се учи, за Красимира, да спре да пие, за Радка, да излекуваш, Господи, жлъчката й.
колената й, кръвното й. И заяво, Господи, излекувай кръвното и черния му дроб. И ако има други с кръвно налягане и с черен дроб, изцери ги, Господи, помилвай ги. Молиме Те, благослови домовете ни и опази домовете ни от всякакво зло. Плановете на антихристите, на Сатана и на лъжепророка да бъдат сринати в България. Амин. Нека се яви Божия план за България. Амин. Господи, молиме Те и за тия избори, издигни мъже и жени, които са, имат страх от почитание, имат страх от Бога и обичат своя народ. Моля Те, изобличавай кариеристите, грабителите и бандитите, разкривай тия, които ограбват народа с телефонни измами и с други видове измами. Пази полицаите, пази военните, пази уния, които Господи се грижат за мира и спокойствието на Твоя народ. Слава да бъде на името Ти. Алилуя! Благослови Твоя народ Израил и опази го от външни и вътрешни врагове. Господи, помилвай християните по целия свят и особено Те молим за тия, които гинат по Африка, по Азия, където и да са, по Индия, които ги преследват и взривяват църквите им и домовете им. Господи, аз вярвам, че те отиват при Теб облечени в бели дрехи като мъченици, но ние Те молим да защитиш църквата си от целия свят, от антихристи, от богохулници, от лъжехристи, от терористи. Господи, опази църквата си. Молиме Те за ония наши брати и сестри по целия свят, които мизеруват, които гладуват. Господи, промисли. Господи, защото Ти храниш и врабченцата, и птиците небесни, затова се Те молиме да промисли за тия Твои чада, които гладуват и мизеруват. Сине Давидов, смили се за нашите роднини по плът и привличай ги към себе си и прибавяй ги към спасяващите се. Молиме Те за сестра Розалия и нейния дом. Молиме Те, Господи, за сестра Теменошка и нейната дъщеря Петя. Молиме Те за тия, които ги няма тука. Молиме Те, Господи, за всички ония, които имат проблеми по домовете си. Мини сега, Душе Святи, със силата си от темето на главите ни до пръстите и петите ни. И изцери ни от всяка болест и от всяка немощ. Алилуя, слава Тебе, Господи! Благодариме Ти и молиме Те отново за това детенце Михаил, който се стряска и нощно време пищи. Господи, освети леглото му, освети този дом и очисти този дом от магиосничество, от заклинания и от други сатанински дела. Господи, неговия дядо беше изцерен от злокачествена анемия при толкова години, е жив и здрав. Алилуя! Господи, изцери и внучето му. Господи, слава да бъде на името Ти. Молиме Те и за сестра Боремира. Нормализирай кръвното, премахни шума в лявото ухо. Нормализирай и кръвната захар. Слава Тебе! Молиме Те, Господи, за Кристиан, внучето на брат Пламен. И цари очичките му, Господи, помилвай това детенце. Слава да бъде на името Ти. Молиме Те за сестра Иванка, Господи, е в немощ. Укрепи силите и здравето й. Господи, ние вярваме, че възкресяваш мъртви и си мощен и силен да възкресиш краката и ръцете. Молиме Те за Ради, благослови го, сили му давай, мъдрост му давай, Господи. Молиме Те, Господи, ето имаше тук откровение, че има кал по пътеките, има пясък по пътеките. Ние Те молиме, Господи, този пясък е говорене и не вършене нищо. Амин. Ето Ти казваш, Исусе, че онзи домостроител, който слуша Словото Ти и го изпълнява, прилича на такъв, който е построил къщата си на Канара.
Да, Господи. И ще духнат ветровете, ще завалят дъждовете и ще напре бурята на тая къща, но тя ще устои. Амин. А оние, които слушат Словото Божие, но не го изпълняват, те са построили къщите си на пясък и когато дойде бурята, падането на къщите им ще стане голямо. Амин. Затова да не бъдем и ние само говорители и слушатели, но да бъдем изпълнители на Твоето Слово. Алилуя. Помагай ни, Господи, Словото Ти да се запечатва в сърцата ни, да живее в нас и ние да полагаме старания да го изпълняваме. Да, благодариме Ти, славиме Ти и Те величаваме, Свята Тройца, един Бог в три лица. Посети ни свише отгоре, изпълни ни със сила, когато спим през нощта, пази съня ни, давай ни, Господи, пророчески сънища, видени, откровени и пази ни от кошмари на лукавите сили. Да, Господи. Бронирай чедата си, Господи, срещу Вавилон и силите на Вавилон. Да, Господи. Пази ни от всяка бъркотия в живота ни, пази ни от бъркотия в църквите ни, пази ни от всяка измама и лъжа на дявола. Да, молим те, Господи, не знаем и това дали е истина или не е истина, или разпространяваме нещо неверно, но ние те молим за тази църква, в която е било предложено да се поправи устава на църквата и да не се говори за събиране между мъж и жена, а между двама. Това е хитър номер и ние те молиме този номер да не успее в България. Благодариме Ти, славиме Ти и Те величаваме, Свята Тройце, един Бог в три лица, поклон на святото Ти име. Слава, чест и поклон на името Ти. И сега всички заедно желаем да Ти се помолиме, Отче святи и праведни, с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молиме и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушения, но избави ни от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Ако имате видения, имате дума. Или откровение. Да, имам само едно. Когато се молеше за там, за защита на страната ни, видях едно това копие, брат Петре, държи го ръка в ръкавица, а копието блести. Светло, ръка блести, копие едно, едно копие. Еми Господ, дали ба изба, може да е ангел, изволен князът на България. Така, затопляме на салона. Виждам, че гори огън, явно печка на дърва. Може би не чухте, Панчо вижда печка на дърва. Че не, огън гори, но явно това е печка на дърва. Защото огън е от дърва. Ами да е газова печка. Пак огън, нали? Пак ще спори да стане по-ясно. Може и това да е. Но той вижда така пламък, нали? Пламък. Да, да, пламък в дървета има, които горят. За брат Илия виждам един букет цветя. Брат Илия, за него има благословения, защото е кротък, смирен, християнин за пример. За насърчение на църквата, за всички тия проблеми, които се молихме, за болести, за трудности, за страдания, за такива зависимости. Псалом 91, това ми се даде и снощ. Така че прочетете си го, той е много насърчителен.
промяна на църковния устав да не бъде и едно копие се забива в земята. Голямо копие се за това за брака между два. На времето, преди много години, сестра Мария Гирчева на Виктор Ричард Бабало ни разказа, че се е молила, казала: Господи, благодарим Ти, че ни даде мъдрост и знание и разбиране, да не бъдеме идолопоклонници като православните християни, които се кланят на идоли, на икони и на кръстове. И изведнъж вика, Святия Дух ме стресна и проговори, вика: Вие сте идолопоклонници! Господи, ние не сме идолопоклонници, ние нямаме икони и кръстове. Вашите устави са вашите идоли, с които изопачавате Словото ми. Ето сега, това идоли става. Устава, брака е между двама, мъж и жена, да се махне мъж и жена. Дали е верно, не знам, но ако го направят, ето го идол. И хората го гласуват, ето идол. Сега аз познавам някакви църкви там, където гласуваха, хляба на Господната трапеза, дали да бъде квасен или да бъде неквасен. Ама как ще може да гласувате, бе? Бог е казал да бъде. Какъв да бъде? Без квасен хляб, така да седе, това да седе. Какво бе да гласувате? И като го гласувате, изопачавате слово. Е ли нещо подобно от този род? Не може да изопачаваме. Това, което е писано, това ще правим. Ако искаме да бъдем верни християни, а не да угаждаме на хората. Казвам, по пътя си говорихме за един пастир. Он е Джизус. Нема да говорим за Отец, нема да говорим за Святия Дух. И аз го срещам там на фирката, викам: брат, какво говорите вие? Нема Отец, нема Свят. Ами дадоха, вика, едни американци с два големи тирове, донесиха помощи, и се качиха на Амона и те почнават да го проповядват това. Ма не може те да го проповядват, бе, има Слово Божие, как нема Отец. Който нема Отец, нема и Сина. Който нема Сина, нема и Отец. Не може, той е онзи Джизус. Еми, какво да правим? Еми, какво ще правите? Нема да пипате тировете и ще оправите. Това за отклонения от истината и много хора ще си пострадат. Ето сега, на вечер, там сестра Цецка каза, някаква сестра е казала, пастирка, аз съм сигурна и не ме е страх изобщо да проповядам, че майката на Исус не е девица. Тя е родила още четирима брата и няколко сестри и изобщо не ме е страх да го проповядам. И не те е страх, ама къде си събудиш? Къде си събудиш? Като има Слово Божие, там пише другата Мария, майката на Яков и Йосиф, беше до майка. Къде се събудиш, като ги проповядваш тия работа? Се засъдна. Еми, за съжаление, и големите пастери и проповедни, те го говорят. Ама това е отклонение и вкарва хората под проклятие. И това са идоли. Давай натам. В Италия какво се случи? В Италия гласуваха гей браковете. Колко земетресения станаха в Италия, че дори и храмовете паднаха. Аз гледах филм за Италия и е нещо страшно след земетресения. Страшно. Хиляди хора загинаха. Добре, има ли някой друго нещо откровение да се изправим? И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, с домовете ни, Амин. С родовете ни, Слава с църквите ни, с народа ни, с църквата Христова в целия свят, от сега и до века. Амин. Амин. До нови срещи.